И здравейте на всички, аз съм Херкулес БГ и това е втори епизод на трети сезон на интернет. Тук при мен е Тахмито БГ. Коста! Мармоти! Тук извън кадър направихме тази колона и извън кадър намерихме две легла. Сега да ги сложим. Къде че са ни стаите? Не, то няма бъдем отделни стаи, ще виж как ще го направя. Значи това ще бъде първото, с което се кланя. Окей, аз се кланвам. В другите стаи пък какво ще правим? Значи аз вече съм го премислил. Значи, мисля, нали, тук да е спалнята, тук да е лагерния огън, а пък ако тук ще бъде вратата, тук викам да бъде... Тук викам да бъдат честовете. Ще правим и честове. Гараж. Гараж, за сега ни трябва без това, не можем да намерим кола. Окей, аре да чипим. Аре. Къде чупиш, човек? Първа новина, аз си намерих пушка. Както помните в минали епизод, нафтът ни уби, как сте гледали до края, де. Ама... Космонавта дойде на земята и ме уби. Даже ми говореше. Ето има още две тука. Той комуникираше по извънземен начин. И още каза на български език. Чопи, Гочо, чопи! Чопя. Добре, аз го чопих. Ти си Алан! Има още едно дърво тука. Ама аз викам да си ги отделим както когато играхме преди с... Стой! Аз ще дам едно дърво. Аз имам. Още когато играхме с Gohan 79 пък на Pay мапа. Вафа. Да. Абе, какво правя, бе? Ето. Не знам, ама аз знам, че ще чакам. Искаш така, искаш да си отделим спалнията, така както го бяхме направили там в ония холм. Помниш ли как беше? Да. Аз искам така да ги отделим тези неща. Окей, ама ари да кой? Напри стени. Чакай, бе. Ти къде си? Да чупим още дърва, аз имаме 9. Ти кое дърво чупиш? Да, разбрах кое. Айде ти чупи. Къде си, не те виждам? Да видяхте. Още... Добре, аз вече имам 11 дърво, да отидем за още. Напри стените. Така ще ни трябва много дърво. Добре, да напри. Добре, първо да щупим дърва, добре. Добре, Херкулес, аз намерих. Така ли вече колко дърва имам? Колко? Ако взема и това на земята 15. Хайде да направя малко стени. Там ще ни трябва точно колко стени. Значи, 1, 2, 3, 4. Добре, дай ми дървото, което взе. Ето. Добре, аз крафнах вече 5 стени. Слагай ги. Ще ни трябва доста. Всъщност, ако имаш предвид доста стени, не чак толкова. Пък за врата... Дали ще правим стаи? Аз мисля, ние ще ги отделим с такова, ще ги отделим с... Както бяхме отделили в пълния сервер, помниш ли? Така ще ги отделим стаички. Добре, още 2 стени ще ни трябват. 3. 2. Окей, ари. Виж, 1, 2, втора тук и тук е едно такова за врата. Да бе, вярно. Аз забравих за вратата. Да, толкова нямаме врата, как ще бъде смисъла. Защото когато си бяхме с Ориан, един път се обърках и сложих вместо това стена и чупих. То Орион е 0. Орион, гледаш това. Ти ще ме тази железна врата, да може. Даде ли ти дърво? Да, 4. Ти трябваш 2 дърво, за да направим още 2 стени. Чопи, Гочо, чопи! Чопя. Аз да съм. Но, добре, мога да направя стените, ари.
Топно още дърво само. И няма. Трябва да съм да правя другите две стени, само да проверя в това текст. Има нещо, не, няма нищо. Започва да става светло. Светлина! За моята сладка свобода! Ой. Чакай да го изисква малко време. Даже имам шапка, за да доказва, че аз съм ремонтьор. Ето. Тук само да... Тук са спалнали още зомбита, аре аз ще ги избия. Ела до мене, ако искаш. Зрителите да гледат. Аз съм Дали малко кръв. Това е смутей. Еми, то ти няма ги биеш, аз само ще ги бия, пък ще вървиш след мене. Много скучна работа. Еми, ама е как за тебе, нали? Ай, малко температура да вдигна. Мамо, утре няма мога да ходя на училище. Удар по главата с брадата. Няма да ме разбие стига зомбата. Идват. Убиха, как е? Херкулес! Тук има един човек. Херкулес, Ще против ти пратя тъпа. тъпа. По-бързо тя съм на 30 кръвбе. Окей. Тъпа. Арба пиян. Бързо приемай. Не си прави. Чакай. Нещо ми дава. Ако е черта тъпа. Тъпа, тахми, нали? Да. Тахми. Давай. Вземай сега темите. Аз за на малко кръвти. Температура, бебе, температура. Чакай, я покажи на зрителите как ще умра в огън. Какво е ти, бе? Това е Боб. Това е Боб в консерва. Ще го ям. Кажи сега на зрителите как ще умра. Не, де уми. Ай. Приеми, бе. Херкулес. Ша приемай сега. След 5 години. Огъня гори! Не мога да го спреш, защото и майта ми. Не! Братвата ми! И това съм, и дами и господа, братвата ми. И кучката ми се заседна и в огъня и не мога да ги изкарам. Бий го. О, метал скрап ли видях? Така ще напиша някакъв кит. Какъв кит да напиша, бе? Трябва ни метал скрап за врата. Значи кит билдър. Добре, но им памета така. Почнем. Така, не ми взимайте ми тебе, окей. Аз ще събирам метал скрапа. Добре. Ама защо ми обради дърво? Не съм ти Чай, обрал така, дърво. хвърлям ти дрехи, ако искаш ги вземе. О, да. Макса. Аз ще бера дървото. Да вървим там с копата. Ама тия панталони не ги искам. Не, какво Махай искаш? ги. Какво искаш? Може да той какво искам аз? Аз съм много готин. Бебички. Не. Пушка! Къде? На 26%. Добре, вземай, ако искаш. Не, бе, тя дори има патрон сигурно. Им провери. Добре, ади. Добре, аз направих 2 тавана и такова за врата. Ади да видим. Пушкалото. По-ма съвсем скоро ще бъде готов, дами и господа. Не, бе, чакай. Там по-скоро ще им трябва и вратата и ти. Я. Има 5. Добре, браво. Ще ги изстрелям и ми трябват. Не! Тогава дай пушката. Не! Дай пушката, ма! Няма. Да, това пушка е точно. Ай, това е моята пушка, бе. Ти откъде си? От палатката? Оле, да, моята пушка ще заседна там. Дай. Брат, не мога и лагер на огън да се чупи вече. Не може? Не. Жалко. Нали? Ще Вече чупи, бе. абсолютно нищо не може да се чупи, сигурно.
вземем дървета. Так. I'm friendly. Ало. Тук има едно. Чакай, има. Но притискай. Готово. Имам вече 3. Направо че един таван. Дай. Какъв таван е? Направи за вратата? Да. Ама врата нямаме. Повече ни трябва още 20 пръчки. Ще ги се верил. А пък ако искаш след като съберем тези 20 пръчки направим вратата, ако искаш в третия епизод да направим и честове. Сега ще трябва 20. А пък за тези ще трябва там 31 пръчки. За един чест 31. Да. Значи, ние 4 ли ще правим или един? И сега само врата. Да ме към 20 пръчки. 20 пръчки на първа ари тавана да направим. Колко дърво ти дади? Не знам точно, ама 2. Добре, аз отивам там да слагам последните 2 тавана. Ти кога направи още 2, бе? Преди. Като вземем кит билдър бързо става. Ако искаш си вземи кит билдър, хвали си по-тъпите айтеми и ми дай дървото си по-бързо да свършим. И ето че хомла ни е готов без вратата. Не. Кит билдър след колко време ще го имам? След точно? Не знам. Пак ще бъде. Кит билдър. След 189 секунди, добре. След колко? 189 секунди. 89 секунди? 189 секунди! Олеле. Сега пръчки ли събираме? Това си е 3 минути. Сега пръчки ли събираме? Не, дърва смисъл. За да отделям и спалнята от другите неща. Тук има още 2. Оля, аз как не съм ги взел? Ти си ги взел. Ти ги взе току-що. Ето ги. Решим трябва още 2 дърво, за да отделим спалнята. Искаш само спалнята да е отделена, пък другите неща така. Еми окей. Ето още едно и... Няма другото и че още дърва. Ние Още тук еба си такива. Еба с дърварите дето станахме. Еми все пак не трябва дърва за къщата. Аз си мислех да я направим с един път, ама те е много по-яко. Толкова беше с един по-точно и в първи епизод ще е готова и ще е готова. Да. А пък първи епизод космонавта на разстреби. Ой, тук има команда Хомо и ние защо вървим от някой тук. О, да бе. Давай, отдели я, давай. Да. Така. Да, по-яко такова. Ще замършим са. Ще ни трябва още 2 дърва за лагерен огън. Не, аре да отделим и другите. Не. Що ще стане по-яко? Не, ще стане по-тук. Не. Ей, трябва ми повече дърва и как в третия епизод по-мън ще бъде напълно завършен. Ами, такова Херкулес, ако искаш клипът да ни става много дълъг, имам пред, нали, сега, като направим лагерния огън, сякаш клипът да свърши в третия епизод да направим вратата и честовете. Окей. Тя е само да направя лагерния огън. Тя че дори нямам енергия, ама аз много команда контейч. Опаля! И що на спомнята точно? А, не. Давай. Значи, откъде е тука или ей тука? Не, тук ще са ни честовете. Добре, значи, тука, нали? Да. Изключи го. Окей. Само през неща ще го пускам. И... Толкова хубаво си намерихме 2 зелени легла. Добре. Това е края, бай. Да. Да. И това беше
краят на този епизод. Надявам се клипа да ви е харесал. Не забравяйте да се абонирате и за двата канала и до скоро.